Уважаеми господин председател, уважаема госпожо вицепремиер, първо поздравявам ви и вас, и господин Караджов, че днес бяхте в залата и отговаряхте на въпроси, които други хора трябваше да намерят отговорите и да бъдат днес тук. В Лондон пред парламента има една статуя на Чърчил, в която на негова преклонна възраст, едвам ходещ с бастун, той отива към парламента. Защото парламента е мястото, което може да взима решение тогава, когато е най-необходимо. Парламента е мястото, което трябва да каже своята дума, когато страната има най-голямата нужда и необходимост. И да, затова днес точно Народното събрание сме тези, които трябва да взимаме отговорните решения. И няма опозиция, няма управляващи, уважаеми колеги и народни представители. И на всички ни е пределно ясно каква е темата от вчера. Как да бъде защитена националната сигурност и националният интерес на България. И затова днес нашата парламентарна група ще внесем това, което и преди малко вицепремиерът госпожа Нинова говори пред Народното представителство, да се отмени тази нота от министърът на външните работи госпожа Генчовска. Защото това е единственото възможно решение, за да бъде защитен националният ни интерес в момента. Не вярвам да има народен представител, независимо от коя страна на залата седи, който да не е наясно какво трябва да се случи, как да бъде защитена икономиката на страната ни, как да бъдат защитени българските семейства. И на следващо място, едно е да се говори за реципрочност, уважаеми колеги, и друго е да се говори за шпионаж. Това са две различни процедури. Затова ние ви призоваваме наистина да бъдем на висотата на българският парламент и да се вземе това решение, което е най-доброто за националната сигурност на страната ни и за развитието на България. Това ще подкрепим ние от БСП.